След тригодишно прекъсване заради COVID-пандемията, СКФ Бернис България организира детския футболен турнир Meet the World в Сопот. Участваха 4 отбора. Футболен клуб Левски Карлово спечели турнира, като победи тима на Пирдопса с резултат 4-1. На трето място се класира отбора на футболен клуб Металик Сопота, на четвърто остана тима на Карлово. Победителят ще участва безплатно в най-големия детски международен футболен турнир в Гьотеберг, Швеция. Основната му цел е да събира децата на света, без да прави разлика във възраст, култура, социален статус или националност. Отборите бяха наградени на официална церемония на стадион Металик от кмета на общината Диан Дойнов, заместник директора на СКФ Бернис България Петя Радинова и представители на Българския футболен съюз. Бяха връчени отличия за най-добър треньор на Венелин Константинов, най-добър вратар стана Емануел Цолов от футболен клуб Пирдоп. За най-добър защитник бе определен Стилян Анев от футболен клуб Металик, а за полузащитник Радослав Раджев от тима на Карлово. С медал за най-добър нападател бе отличен Максим Калончев от футболен клуб Левски Карлово. СКФ Бернис България организира турнир за първи път в България през 2010 година. Паралелно с турнира в едини от дните се провежда и фирмения празник на дружеството. Много настроение и игри на открито имаше както за децата, така и за работниците и служителите на предприятието. В организирани от SKF Family Day имаше много забавления за децата, като батути, стена за катерене, тенис на маса и други. Комплекс Старинно Карлово предложи работилнички, осветяване на керамични фигурки, рисуване с пясък и други забавления.